Здравейте, потребители на YouTube, аз съм OPG и няма да гледаме това видео. Това е трети епизод на How to Make и в него ще видите няколко много елементарни ефекта с Virtual DJ. Клипът е предложен от Валентин Георгиев, потребител в YouTube, вижте му профил ако искате. И така, сега ще ви покажа. Трябва ви Virtual DJ, избирате се една песен, аз съм избрал ремикса на Skrillex на Good Feeling и ето е песента, чуйте малко. Да, това е песента. И сега ефектите. Първо най-лесният ефект, как се забързва песен. Ето така се забързва, така се забавя, вижте. Слушайте. И сега как се забавя. Това е... И от тук може още по-бързо, слушайте. Това са разни ефекти, сега ще покажа няколко. Избирате си ги от тук, например избирате Break. Това е за край на вашия трак и значи изпускате и натискате. Ето виждате как се получава еховото. Добре се получава, избирате си ефекти и го правите. Тук се пускат разни гласове, тук са повторенията. Ето сега ще ви демонстрирам. Слушайте. Ето виждате, може да си изберете как да го повторя една. Разбирате, тук доста играчка може да стане с тази програма. Ако се може да смесвате песни, от тук да пускате, да спирате, всичко да барате може по тази програма. Ето тук този филтър. Виждате как се получава заглушено. И виждате колко добре се получават, има много работа с тази програма, показах ви някои основни неща, надявам се клипа да ви е харесал. И в следващия клип мисля да ви покажа как се прави Nexus Dock, ето това нещо, защото имам доста въпроси за това. И благодаря ви за абонатите и за гледането на клиповете и довиждане до следващ клип.